Господин Тошев, тук сте на брега на Дунава, зад вас е Дунав мост 2 и около вас, освен хората от кандидат депутатската листа на политическа партия ГЕРБ във Видин и доста ваши съмишленици и активисти. Усещате ли такава подкрепа? Достатъчно ли ви е тая подкрепа от тях или я търсите и в другите общини на региона? Първо искам да честитя празника на независимостта на Република България. В този ден ние търсим не само подкрепата на нашите членове и симпатизанти, на нашия актив, ние търсим подкрепата на всички българи, живеещи в област Видин за изборите за 5 октомври и ги моля да гласуват с номер 9 в бюлетината, защото това е единственият изход да стигнем ние с кратък период от време в тази наша изстрадала родина, да направим една стабилна държава, защото това е начина да живеем по-добре и то в съвсем сегашно време, не в бъдещи времена, които се обещават от другите партии. Това ние можем да го постигнем чрез надграждане на структурата, която следва след Дунав мост 2, това е Е79, това е ЖП линията, бяха блокирани от сегашното, по-точно до сегашното управление на новата тройна коалиция БСП, ДПС и Атака. Ние сме готови, освен това, да възродим нашия край чрез възлагане на поръчки на нашите фирми във Видин за изпълнение на саниране на жилищата на хората, за изграждане на базова инфраструктура във всички общини на общината, във всички населени места. Всичко там, където държавата има отговорности, ще бъде направено и то с ускорени темпове, за да можем ние да изпреварим в нашето развитие в следващите няколко години останалите региони в България, за да можем да наваксаме десетилетното изоставане на този наш красив, прекрасен край с добри хора и занемарен от всички правителства, с изключение на това на Бойко Борисов. Тази сутрин участвахте рано-рано сутринта и в дебати по Българската национална телевизия с вашите опоненти, водачите на другите листи, с едно изключение, няма да го споменавам кое. Сериозни опоненти ли са ви те на тези избори по отношение на, имам предвид, аргументите, които изложиха и техните намерения да като бъдещи народни представители от Видин? Това, което вие не споменахте, аз ще го кажа. Водача на листата на БСП и председател на партията Михаил Миков абдикира отново от дебата за Видин по една национална медия. Ясно е защо го прави. Той е над 20 години в ръководство на държавата, в управлението на тази област и ние виждаме до какво състояние е докарал. Той няма как да дойде на такъв дебат, защото няма какво да отговори на хората, няма и какво да обещае на хората. Но аз бих искал да кажа, че в лицето на реформаторския блок ние виждаме едни партньори, с които се надявам да си партнираме и в управлението на държавата след няколко дни. А по отношение на останалите имаше хора, които не знаеха къде се намират, не знаеха къде са попаднали, имаше хора, които просто не бяха никак адекватни, защото на тех проблемите на видинчани са им някаква теория, трябваше да четат от листата си. Така че аз не бих искал да коментирам дебата, хората ще си направят преценките, но ние имаме дебат с всеки жител от област Видин, от всички общини. Обикаляме непрекъснато с моите приятели от листата, с активистите на ГЕРБ. Имаме стабилни структури навсякъде. И това, което бих искал да кажа, че нашия дебат е с гражданите на Видин. Ние от 8 години вече говорим за проблемите на Видин, решаваме проблемите на видинчани, на всеки човек по-отделно и се надявам след 5 октомври това да стане с ускорени темпове, защото зад номер 9 в бюлетината, зад номера на ГЕРБ стои една развърната програма за реформи, която е една значителна част от нея и то конкретно се отнася за видинчани. 1 млрд. лв. За северо-западния регион, всяка година инвестиции. Искам да кажа на хората, които са в по-затруднено положение, особено тези, които са енергийно бедни, че от 300 хиляди увеличаваме веднага след поемане на управлението октомври месец, семействата на 500 хиляди, увеличаваме 3 пъти енергийните помощи, за да можем да преодолеем
този шок, в който живеете една по-голяма част от нашите съграждани? Сега сме в средата, точно в средата на кампанията. Вашата оценка за и изводи от срещите с хората, не само в Видин, но и в другите 10 видински общини? Първо, хората помъдряха. Докато в началото, когато започваме да градим структурите на политическа партия ГЕРБ и за първи път поехме местото, след това и държавното управление, 2007-2009 година, повечето въпроси бяха от лично естество. Сега вече хората се занимават с по-кардинални проблеми. Аз ще дам два примера от снощните ми срещи в село Салаш и в село Рабиша, Белоградчишка община. В село Салаш поставиха въпроса за каптиране на вода, защото те там, когато не е така дъждовен сезон, както тази година, имат режим на водата. Поставиха въпроса за реалното изграждане на КПП Салаш, защото те, както винаги, БСП-то правят само първи копки, ние след това трябва да градим това, което е необходимо на хората. В село Рабиша поставиха въпроса за ремонт на покрива на църквата, за възстановяване на детската градина като социален дом. Все неща, които вече са значими за населеното място или за региона. И това е хубавото. Лошото е, че ние политиците имаме вина към нашите избиратели, защото тази нестабилност, която разбира се е генерирана от резултати от изборите, ги поизмори. Но аз се надявам този път да се не разбрали правилно нагласите на хората в областта, във всяко населено място, а ние сме стъпили абсолютно навсякъде, говорили сме с всички хора, е, че наистина ГЕРБ трябва да поеме с едно голямо мнозинство управлението на държавата и да стабилизираме държавата, така че хората да започнат да се гледат техната работа, да не се занимават само с политика и с избори. И като последно, получавайки се от допуснатите грешки от предишното управление на ГЕРБ, какво е посланието ви сега към хората от Видин и от Видинския край? Нашето послание е ясно. Ние сме умни, възрастни хора, вече с опит в управлението и в кадровите проблеми, които имахме, и в допуснатите слабости по отношение на социалните политики. Сме си направили съответните избори. Те са фиксирани в нашата програма, която е единствената развърната програма за управление, програма за реформи. Така че аз мисля, че специално тогава, когато в един такъв базов документ има значително място за северозападния регион, хората го разбират и на базата на нашия опит, на нашата управленска програма и на това, което сме допуснали като слабости, пък и като предимства, ние ще управляваме стабилно и специално внимание за Видински регион, за развитие на Северозапада, за да можем да първо да настигнем тези области, които са по-напреднали в България и оттам да тръгнем заедно към една средна европейска, един среден европейски стандарт на живот. И това ще стане само ако хората във Видинска област на 5 октомври изберат номер 9 в интегралната бюлетина.